Здравейте, аз съм Вейни Вар Николова на 4 години от град Айтос, детска градина Славейче, група Мики Маус. Днес ще кажем стихотворението Звънче. Малко цветче с беличко звънче, пее днес отвън, зън, зън, зън. Слънце грее вън, пролетта е тука, каза ми капчука. Зън, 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 станаха от зимен сън Ешко и Мецана, а на горската поляна светнаха свещички с оранжеви главички. Зън, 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 пее бялото звънче. Имам си другарчета, малките мендухарчета.